съюз. И нека тази благословия върви пред вас през всичките дни от вашия живот. Уважаеми младоженци, в изпълнение на вашето желание и документите, които ни представихте, е съставен акт за граждански брак. Моля, заповядайте да положите своите подписи. Като длъжностно лице на община Тутракан, съгласно Семейния кодекс на Република България, тържествено обявявам гражданския брак между Гюрсес Гюнайдън Шабан и Нехар Шабан за сключен. В този момент, по силата на законите на нашата страна, вие представлявате едно семейство. Любовта, която ви свързва в семейен съюз, нека бъде вечна като пролетта на живота. Ако сте мъдри и търпеливи, ще се радвате на дълъг и щастлив семейен живот. До сега всеки от вас е имал своя цел в живота, своя малка пътечка, по която е вървял. А сега, като два ручия, отекли от изборите на вашите семейства, ще се слеете в една река, която ще продължи към морето на живота. Заедно ще извървите дълъг и труден път. По този път ще има радост, ще има и тъга. Дръжте се ръка за ръка, така, както днес се държите. Обичайте се и знайте, че най-верният път е пътят към вашия дом. По стар обичай на този ден се вдигат много на здравици. Изказват се много благопожелания, но към младоженеца се е съхранило едно по-специално пожелание. Така, както днес в своя дом вие ще въведете булка, нека до година в този дом да се залюлее юлка, защото децата са най-голямото богатство в семейството. Уважаеми младоженци, в този тържествен за вас ден не забравяйте и вашите родители, които са ви създали и отгледали. Днес ще ви благославят за щастлив семейен живот. Отдавайте им винаги своята синовна обич и благодарност. На вашите кумове пожелавам и занапред да останат добри ваши приятели, мъдри съветници и свидетели на още много празници в семейния живот. Според традицията,
жената пази дом, жената пази любов. Затова връчвам удостоверението за сключен граждански брак, първия семейен документ на младоженката, да съхрани и продължи тази традиция. А вие от сега нататък, глава на семейство, бъдете опора на момичето, което ви дари с обич и доверие. Всяко начало, за да е на късмет и здраве, се увенчава с наздравица. Вдигнете пълни чаши с вино, да бъде вечна радостта и нека в бъдните години да не угасва любовта. На здраве! Уважаеми младоженци, нека първата брачна целувка бъде и първата крачка към вашия общ, щастлив, семейен живот. Можете да целунете булката. Скъпи младоженци, приемете нашите най-сърдечни пожелания за дълъг и щастлив семейен живот. Честито! Merci. Уважаеми родители, днес пред вас са вашите деца, които отгледахте с много любов. Колелото на живота се върти толкова бързо и така неусетно. И ето ги сега пред вас, по-красиви, по-щастливи и по-пораснали от всякога. Днес те създават семейство. Помогнете им с вашия богат житейски опит да съградят един здрав и щастлив дом. Здравейте! Allah sabır versin. Моля младоженците, кумовете и родителите на младоженците. Gelin çiçeğe bana da bak. Bir tane ver. Hadi dayı. Sensin dayı yapış. Thank you.
Ada babi yastıkta kotaksın. Sizi iyi boş ver. Yerine girdiniz. Merhaba. Sağ ol. Yok şey, hepsi seni koruyorum. Şimdi Bırakın ben. ben geçip sonra ben son bezdim kaç. Bezdim kaç. Rebek. Etmeden oldu. Seneye bitirdi için böyle yapıyor. Başım çok hadi. Size mi ben? Hadi. Gelin beri gelin ha. Ne? Ay anay kimi? Abu sen boşan beğenenleri bakma herhalde size. Tutacak ama kafasını. Vereyim açma gel. Sen de oraya bekliyorsun. Şey, tamam bak. Abi sağ program bırak. Yalan çıkacak. Dersi gelin. Gelenizde falan. Durun. Baba, arabadan süpürge git yapma, çiçek pahalı. Hadi bırak da şimdi. Abla ben de istiyorum. Bir dolar. Dört diye. Yanak çiçeğine. Nikah, onu at bana bırak duram. Seni dükkanı atma. Aynen bakıcı işte. Zıtilize bir Yanat, Burada bir oyun var. Bir oyun var burada. Oyun var. Oyun var. Bundan içerisi al. Oyun var burada. Ben istemiyorum. Gittin ha bak. Hayır, böyle geçtik. Yerinde damadı versin.
Караш ме да вярвам, че летя. Ти ме подлуди, ти ме зарази с най-неизлечимите мечти. Ти за мене си зараза, караш ме да вярвам, че летя. Ти ме подлуди, ти ме зарази с най-неизлечимите мечти. По